Кристиян Тодоров и съм вратар в подготвителната група на Ботев Враца. Казвам се Теодор Димитров и съм ляво крило в детския отбор на Ботев Враца. Аз съм Александър Петров и съм централен нападател в отбора на Ботев Враца. Аз се казвам Никола Калинов и играя крило в детския отбор на Ботев Враца. Аз се казвам Павел Спасов и играя централен нападател в подготвителната група. Нашия треньор е Лукан Луканов. Той всеки ден ни изпраща видеоклипове, за да се подготвим за следващата тренировка. Здравейте, аз съм Лукан Луканов, треньор в детската школа на Ботев Враца. С колегите решихме да използваме нови методи на работа, като се възползваме от технологичните знания и умения на децата, които не излизат от Фейсбук за добро или за лошо, в нашия случай за добро. Качваме на файлове тренировките предната вечер, на другия ден са готови. Не губиме време в обяснения и така запълваме времето само с работа. Нашият треньор е Тодор Гарев. Той е легенда на Ботев и е носил зелената фланелка в А-група. Казвам се Тодор Гарев и съм треньор на подготвителна група в Ботев Враца. Треньор съм от 20 години. 10 години съм бил в мъжкия футбол. Започнах още на 33 години в ИСКА Роман като играещ треньор. Изкарах една година, след това се завърнах в Ботев Враца вече като футболист в Б група. От 1996 година съм треньор вече на юноши в Ботев Враца. И 20 години до тук. 10 години занимавах с всякакви възрасти, след това 8 години бях в мъжкия футбол и сега отново съм с работа с деца. За мен няма никакво значение какви възрасти работя, дали с мъже, винаги ми е доставало еднакво удоволствие. Има разлика, определено има разлика при работа с деца и с мъже. Мъжете са, особено в А-група, като бяха школувани футболисти от ЦСКА, от Левски преотстъпени, които знаеха въобще за какво става на въпрос, когато се правеха и загрявки, и пас комплекси, много бързо влизаха в работата, докато при децата е малко по-трудно, особено при по-малките. Те почват от АБ, дето се вика. Имало е тренировки, които буквално, дето се казва, сме им местили краката, за да научат правилната постановка да вземат при вътрешен пас, при спиране на топката, при подаване. Но много радостно е, когато виждаш как буквално с дни и с месеци израстват пред очите ти, когато на матчове се получават някои неща, които си тренирал през седмицата, когато виждаш как по-детски искрено се радват след отбелязан гол в противниковата врата. Всичко това доставя огромно удоволствие. Да, много трудно е, пак казах, работа с деца. Най-вече трябва да имаш железни нерви и спокойствие, защото при тях основното е да формираме правилни футболни навици, които с годините да ги затвърждават, ако искат да върват към големия футбол. А това е много трудно. Трябва да имат и подходящ характер, трябва да ги учим на дисциплина, трябва да ги учим на взаимопомощ. Въобще имаме много функции като треньори и мисля, че до момента се справям. Тренирам в отбора на Ботев Враца от 6 години и за мен е чест да нося зелената фланелка.